И така, приятели, здравейте! Аз съм Момчил от momchilpetrушkov.com. Това, с което ще ви занимая днес, е много кратка и елементарна операция, бих казал, с която спокойно можете да вкарате нов вид линкове във вашия сайт. Говорим за вътрешни линкове вградени в текстовете. За какво става въпрос? Имаме примерно хотел, в който дава дадена информация, разделена по даден начин и така нататък. В хотела имате бутон пакети и в самите пакети може да направите линк, който да води към друга страница, която да отваря съответния пакет. Ето този пакет за дадения хотел. Как става това? Много е лесно. Единственото, от което имате нужда, очевидно в случая е K2 и това да сте си вкарали офертите предварително. Офертите, които искате да вложите към дадените хотели. Така, в случая аз имам оферти, които са за 8 декември и ще използвам няколко от тях, виждате ги тук подредени. Да кажем, че искам да сложа студентски празник за 8 декември в хотел Лион. Отварям си го, защото това ще ми трябва. Забележете какъв е адресът тук отгоре. Това е адреса, към който ви трябва да свържете статията. Така, как става това? В K2 отиваме си на Items, за да не се мотаем, търсим хотел Лион директно. Намираме си хотел Лион. Ставаше въпрос за хотел Лион в Боровец. Ето го хотел Лион в Боровец. Така. Това не е информацията за дадения хотел. Ако работите с K2 табора, по принцип би трябвало да работите в полето Extra Fields. Полето Extra Fields се занимава именно с това да добавя допълнителни опции към вашите продукти. Това, което в случая ще направим ние, нека да видим какъв линк има тук. Тук имаме грешен линк към друг сайт. Аз ще го изтрия този линк. Всъщност това, което искам да направя, изтриваме линка по този начин. Това, което искам да направя, е да добавя ето тук, да добавя линк към студентския празник в хотел Лион. За целта маркирам текста, цъкам на бутона Add Link. В момента има добавен друг линк, който на мен не ми трябва. На мен ми трябва линка, който отворих преди малко. Студентски празник за 8 декември в хотел Лион. Копирам си този линк целия, поставям го тук, слагам му заглавие, естествено, ако искам. Студентски празник в хотел Лион. Боровец. Така. И ако искам да се отвори в същия прозорец, го оставям Current Window. Аз по принцип искам да се отваря в нов прозорец, затова му давам New Window. И натискам бутона Submit. Това е цялата работа. Няма друга работа, която трябва да свършите в случая. Сега аз искам да махна тези всичките части тук, защото те няма да ми трябват на този етап. Махам ги. Така. Припомням ви само, че ние правихме студентски празник в хотел Лион. Би било добре, ако добавим цялата оферта и тук. Също така. Така. Цялото нещо ще ви стане синьо, очевидно, за да могат спокойно вашите клиенти да го кликнат. Сега, нека да изтриеме тези оферти, защото те не ни трябва в момента. Изтриеме и това. Така. Спокойно можем да запаметим тази оферта. Нека само да й предадем така малко вид и да сложим една хоризонтална черта, тъй като след малко ще добавяме още оферти тук. Аплайваме. Изчакваме да се аплайне. Така, OK, changes to item saved. Значи сме готови. Отиваме си на хотела, за да го видим как изглежда. Това беше хотел Лион Боровец. Така. Само да го намерим къде. Ето го Лион Боровец. Штрак. Да го отворим и да видим какво сме направили. Ето го нашия хотел. Ето ни бутона пакети. Цъкваме на пакети и виждаме, че вече имаме една оферта, която е студентски празник в хотел Лион
124 лева за 2 нощувки. Това, което ние направихме. Виждате ни тайтъла, който даже е с правописна грешка студентски празник. Трябва да я поправим. И ако се цъкне, трябва да отвори в нова страница. Ето, в нова страница отваря и трябва да отвори точно офертата. Толкова. Това, което е много важно да знаете, е, че не трябва да променете URL-тата веднъж след като сте ги задали. Промените ли URL-тата, ще трябва да си пренапишете абсолютно всички вътрешни линкове. Това е за сега от мен. Надявам се, че ви е станало ясно и приятно гледане. Ако имате проблеми, пишете ми в YouTube, в Facebook. Изобщо всичко, което е свързано с Момчил Петрушков, ще ви доведе до мен. Успех и всичко добро!